Най-вече му е да стане историята с злата. И така днес нататък нов републикански рекорд в България 9,650 хиляди. Дело на Track Power Team в лицето на техният автомобил, управляван от Мирена Калски. 242.38 терминала. 1.616 хиляди за първите 60 фута. Поздравления за усилията на Track Power Team! То много. Може още. Дори че пише му родено пари, това е вече. Рекорд за терминална скорост в този старт, рекорд за чисто време за изминаване на дистанцията.